Нестихващото недоволство на земеделците. Включваме се от блокадата на пътя Камено-Българово. Има ли напредък в преговорите между фермерите и правителството? Ще научим от Цеца Алексова и събеседника Илия Проданов, който е председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Цеци, здравей! Здравейте! За пореден ден тук на подхода към и от автомагистрала Тракия между Българово и Камено земеделците ще затворят пътя. Само преди минути тук дойде и председателя на Националния съюз на зърнопроизводителите Илия Проданов, който ще подкрепи протестиращите си колеги. Господин Проданов, днес ви предстоят нови разговори с премиера в Министерски съвет. Има ли нещо ново, което се случи от последната ви среща до днес? Трябваше да се изчистят някакви параметри. Има ли нови предложения от тях, от ваша страна? Това, което е важно да се каже, че от последната среща, на която премиера заяви, че иска да се състави справка за доказване на загубите на стопанството, ние може би 2 дни работихме с експерти, счетоводители в секторите, с колеги, които са земеделски производители, да покажем, че това е изключително трудно за описване под каквато и да било форма и особено за по-малките стопанства. Така че вчера имахме среща в Министерството на земеделието работна, на която изчиствахме точно модела на тази справка и това, което стигнахме като заключение, че най-малките стопани до 3000 декара, които са около 25 500 на брой, не би трябвало да подават изобщо такава справка, а за по-големите стопанства да бъде някаква доста елементарна като справка и да обхваща стопанска, а не данъчна година, защото са много различни неща. Това ли беше единственият препъни камък в постигането на окончателно споразумение, което да ви накара вие да се успокоите и да бъдат преустановени тези протести? Не мисля, че това е единственият препъни камък. Остава да се изчисти финансовата част на въпроса, ставки, модулация, законодателна част. Ние вече няколко пъти казваме, че ние не сме тук на пътя заради пари само и единствено. Ние търсим законодателни промени, които са много важни за дългосрочната политика в сектора и искаме ясен ангажимент от управляващата сглобка, че тези промени ще се случат. Онази вечер забелязахме едно разделение между земеделците. Това по някакъв начин ще попречи ли на крайния резултат от разговорите ви с държавата? Не мисля. Това, което се случи онази вечер, беше, че има едни организации, едни хора, които имат политически искания и ние просто, аз като представител на асоциация, отивам с определен мандат на такива срещи винаги и мандата ми беше, че ако такива хора бъдат на срещата, аз просто нямам право да седна с тях на една маса. Това и направих. Помолихме премиера, че ще излезем и ще изчакаме отвън да си приключат темата с политическите искания, които за нас са в момента ненужни. По простата причина, че на смяната на министъра няма да ни донесе пари в бюджета, парите ги определя финансовия министър, така че за нас е важно законодателството да се случи, това, което искаме да се изпълни. Имаме искания по позициите на България в Европа, така че нещата са много съвкупности от различни теми и определено политическата част не е в нашите искания. Готови ли сте на стъпка назад и то от какво, за да се постигне все пак някакво окончателно споразумение? Не, то зависи от тези хора. От тези хора зависи. Ние днеска всички са уведомени за това, което имаме като разговори в вчерашния ден. Днеска по места ще си комуникират и ще ми дадат определен мандат за среща до вечера. Така или иначе, днес на много места в страната се очаква да има блокади и на автомагистрали, и на така възлови кръстовища. Ако до вечера не постигнете това, за което настоявате, това, за което се борите, да очакваме ли в понеделник протестите да продължат? Да, плана към момента е приключват днес протестите. Събота и неделя няма да протестираме, за да може гражданите спокойно да се придвижват през почивните дни и понеделник стартираме отново. Благодаря ви. Както разбрахте, протести ще има в цялата страна. Земеделците са готови на разговорите след обед в Министерски съвет с премиера, но това, което разбрахме и чухме заедно, те не са готови на отстъпки от своите искания. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Разбира се, продължаваме да следим в новините всички протестни акции на земеделските производители в цялата страна. Подробности в емисиите новини.